Ахой, приятели, аз съм Дидори и добре дошли в поредния епизод на YouTubers Live, където ние продължаваме към развитието на безкрайното манящина, якост, голямита. Това са думи, които не съществуват в реалния живот, просто това си е моя речник. И казах ти ми, че трябва да направя аз спидрана, за да се брои, така че директно отивам да се наспа. Е, само да видя на коя игра трябваше да е спидрана. Good job, едното го минахме, другото е до 8, добре. Следователно, eat. Искам да видя тук дали ми се отразяват тези неща на нетворка. Едно от 3 семено, едно, 3 милиона от 300 хиляди, значи 10 пъти повече и 71 от 20к. Много съм добре. И съм на четвърто място, скоро трябва да се дигаме нагоре. Accept, така, яш, а в няма идея, яш още. Първо дай да спиш. Също правим speedrun. Чай първото да направи. А, тя е готова. А, не е готова. Make video. Мейк видео на Special Goblin. Последно геймплей видео. Тя ще направи на слабия компютър. А нашия ще стане и ще направи после. Do you want to chat? Kayla, no thank you right now, babe. Малко по-късно ще се чатя с тебе, моето момиче. Това съм го промотнал, както помните. Ще взем един хот дог, е така. И сега мисля да направим гейминг видео на това. Да не забравя. А, не мога. А, мога. Спидрън ще направим. Няма да е най-успешният спидрън на света, но who cares, защото на мен ми пука за това. The real speedrun. The real. The real. Не на кирлица, братле. The real speedrun. Така. Деданката много добре се развива, обаче в момента не може да такова, така че. Къде му е това, дете ще чете книгите? Go shopping, не. Не. И аз слезо. А, ето, готова е. Тята се наснима. Сега е негов ред да снима. Първо има смях, което ще даде мега много точки. 12 общо, което е супер много. Тук нямаме правилно, така че изберем това малкото. Тук, дабл скрипт. Това има с дабл скрипт. Айде да стане. Но, вау, 20 точки. God damn it. Още един легал 20, майкото, колко ще пращам. Аз после си ги избивам пари, така че. Вау, те стават брутални. Брутални епизодите ми вече. И легал нещата са толкова profitable. И толкова беше. Тъмън 7 от 7. Значи, този епизод, не знам дали ще им хареса като speedrun, обаче ако не им хареса, това е направо измама. Тая игра вече губи доста интерес, хора. Но пък. Аре, завърши. Ако чувате отвънка колите, хора, зад нас има рали, правят точно, което е. Сутринта ма събуди много яко. Така, после правим. Така. Така. Оле. Също ставим така и. Ти може би така. Едно в едно така. Еми. Какво такова е? Какво направим? Хоп, така. Слагаме. Какво няма? Няма много звук. Editing. Слагаме voice. И color grade. И проследваме. О, има интерес! Значи ще е добре. О, минахме лео! Минахме левел, де. Иска да кажа това, какво ми да. Adventures, roleplaying. И от мод лайкс. Добре. Хардкор. После ще вземе други неща. Ко се радва тая, бе? Ко се радва, же? Я, бля, бля, бля. Мост сей, това колко са. А, тук се оправил бъга. 1,5 милиона ми трябват събове вече. Така, сега. Да отидем на кино с. С Каля. Къде е? Защото отдавна не сме ходили с нея на кино. Кога е киното? На 2 октомври. Което е супер. Go shopping. Кой ще кажете? Resolve. Колко пари ще ми вземеш? 5,740. Help from network. Нетворка ми помогна. Това е много яко е. Да видим писи части. Имам толкова много пари, че мога да се позволя. В момента съм с този компютър. Той е. Вау, ей сега направихме най-якия компютър.
Просто... Ей! Аз нали сега купих нов, е? Каре, сега ще направим... Ще направим още по-як. Маус, вебкам, микрофон. Шопинг карт е с фул. Микрофон. И хедфонс. И едитинг. Ей, това е. Ей, това е. Your noiseless voice has been shipped and will be delivered soon. Repair, поправя, братле. Също така, трябва още видеа да правя. Скоро трябва да сплатя и сметките, които са доста големи. Кое е видео да промоутна? Това енгейджва много малко хора. Дари едно спане. И това е щупено, стига бе, човек. Защо е? Къде е Даяна? Make video. Unfortunately, this month you haven't met the condition of network and they kicked you out. Your network will be banned for... Какво? After this period you continue like you are now with same conditions. Какво? Вау, аз понеже съм присъединих средата на месец и не успях си изпълня всичко. Това е направо жалка история. Това е жалка история. Това е супер жалка история. И нечестно е всичкото отгоре. Минус 3 Omni Direction, ще кажа аз минус 3. Това не е честно. Ще ходим на кино с тебе след малко. 2400, не съм много сметките. Добре, ти ще говориш с мене. Един месец рип. Не мога да вляза в тая сега. Ей, ей! Три пропозал сме. Аз го правя, но верай, че... Тама го направих. Тама го направих, его видеото по-однато. Това е направо не е честно понякога. Go upstairs. От колко струва следващата къща? Your home. Следващата къща струва... 2500 mansion. Дали направо да не отида? Courses, yes. Дали направо да не отида в другата къща? Може в този епизод тоже отидем в другата къща. Аз мисля, че достатъчно пари правя. Eat. Така като гледам поне. От две видеа. Един хот дог. Дойдоха ли ми нещата? Имам да отварям цял ден сега. Клавиатура. Опен. Опен. Тъс на игра ли са? Ма тъс защо на хубава ми компютър? Не, не искам да правя... Не искам да правя... I'm attending. А, тук има супер циркус. Кой е това? Костюм? Оооо. Ето ти като ще отивам тука. Mantendo. 6000 геймплей. Видео. Mantendo Z. Добре, go to the event. Оф, маската трябваше да се махна. Science of the last river. Formal wear. Perfect, we will send you the game right now. Оф, сега не видях какво трябва да носа. Formal wear, аз не бях с formal wear. Трябва да си купим нормални дрехи, хора. Това ли е formal wear? Здравей, Кайла. Е, сега е момента да профиртуваме, да се поцелуваме. Защото се позабравих моето момиче. Кайла, кис. Ууу, цуни, гони. От тази страна се вижда по-добре. Give a gift. Аз съм вече доста богат ютубър. Имам 7000. Хък. Хък мък. Флирт. Кис. Не ще се целуваш повече вече. Добре бе. Щом не щеш, не щеш. Айде да ходим в киното да си говорим при цялото време. Да може да ми се дигне това експериенса още с теб. Тя е много формал са обляква. Аз с тея очалата ми гличват през маската. Let Dido come in. Thank you very much for coming. It's a great honor. Много ясно, че са great honor, бе. Преди как ме изфърляха от залата. Смятай. А сега? It's a great honor. Please, be with us. Please, don't leave Dido. Come again tomorrow. Tomorrow. Moravin. Така, толкова е само 30 секунди talking. Много малко е. Преди беше около една минута. О, никога не аз станем. Това никога не аз се напълни, хора. Поне едно 5 епизода, докато го напълня този бар, най-вероятно. Видите какво става, супер бавно. На следващия месец
Нямаме нетворк, по-малко пари. Много тъжно. Ще трябва да внимавам бързо да си минавам начин нещата. Е, хем до 8 октомври. Това е хич, няма сенс. Don't make sense. Е, добре. Ой, пиши да повърца на пълне. Говорете се още, говорете се още малко. Още малко, а така, усмивки му, усмивки. И те пък кинат само се горят малко да гледат видеото. Да гледат филма. То това не е честно. Айде да видим, show result. Добре, сега ще вземем нова игра. Nintendo, кой беше там, трябва да купя. Окей, дадаха ми пари. Значи, той е горе компютър, ще е брутален. Готов съм само editing skill-а. И играта. Айде. Сега, трябва да запишем до 8 октомври геймплей видео Eternal Hang Glider на Nintendo Z. Nintendo Z. Дай да видим сега Nintendo Z. Buy console. Buy console. Аз не мога да разбера защо... Защо като купувам части не са го направили... Едве ще ги взема. Аз постои съм мега богат. Какво пише? Ууу, хареса им. И пак. Едитинга до смърт. Няма да го чистим. Шоу видео резарт. Още едно ли? Две видеа ли направя тая? Окей, няма проблеми. Колко са мои повече? Дойде Nintendo-то. Go upstairs. Кога е това на 18 октомври има някакво парти? Той want to chat. Лола, не ме занимай, моето момиче. Заед съм сега, ще ударим една глава бърза. После ще ядем. И ще... Аре, сте да се оправя леглото 3 часа. Който оправя на легло толкова време? Сега троният монитор къде е изчезна? Много тъпо са го направили, че... Така, ето. Старт. Геймплей. Така, 77 power. Noise reduction 7. Cardioid, omnidirectional, bidirectional, monodirectional. Към мене да е само. Video resolution. Sphere view. What the hell? Кой е това? Ви сте уди. Crazy new video. Това ще е бруталното видео просто. Та с кой ми прави на компютъра сега? Така, имаме смях, който ще е брутален. Имаме angry коментар, който също е горе да остава. Ще имаме копирайт, който копирайта няма да се вържи. А, той изчезна копирайта, окей. Това е добре, че изчезна тук. Тук не знам какво ще е. Използвам това мъничкото. Тук е замислено, аха. 8 драма. 8 драма. Искам дабъл, защо не ми дават дабъл? И тук няма нещо, което се вързва. Много слабо. Тук 4. Ще стане 2. 5. Смях? Няма смях. Аре, вързвай се. Много слабо видео ще стане. Съдба. Окей. Royal Ghost Coming. Някаква игра. Ще видим каква е тази игра. Чайте да публичим това видео. Ще има 3 дена. Така, така, така. Така. То това няма го слабо, защото това е мега слабо. Така. И после имам 35, 21 ата 3D title. Това е лудница, хора. Fade to black, background noise. Вие, коста. Новата игра си е нова игра. Не е най-интересна игра на света, но... Евента е на 7. Евента е на 7. Окей. Презентейшн. Това го направихме. Та, къде е Лайла? Добре, къде ме е... Make new video. И тя да направи на тая конзола една игра. Едно видео. На този компютър, защото... Няма как. Без да му кръщавам име. Брат, ти може ли да слезеш долу и да вземеш да си получиш уроците, докато стане време за излизане? Ако видя къде са ти уроците, разбира се.
Oha da. Знаете ли ко? Тая къща изобщо не ми харесва. Мув! Тая къща изобщо не ми харесва. Просто се махаме от нея. И отидем в следващата. Тая къща е най-ганто разположение на света. Ау! Yeah. Е, това е мене, което доста по-лесно ще мога да навигирам. I was finally part of the best network, certainly. I would be a great help to achieve fame at my final becoming top one YouTuber of the YouTube ranking. I had to stay on network and meet other conditions. I was finally number one. The dream of any YouTuber had become real for me. I was the best YouTuber in the world. So what's next? Ко? Space Station? 100 000 за Space Station? Wow. Hey Dido, I'm former roommate. I've heard you building mansion in space. I just got person who got there. I must be you, Dido. If you want to keep your position, you must go. Добре. 100 000 долара ми трябва да отидем на небето. Аз съм на първо място вече, така ли? Dido D. С 1 200 000 субскрайбери. Много добър, само че не мога си джонът, това ще съм баннат. The current number 2 of the ranking. K wants to own this place to be number 1 again. Are you going to allow this? Не. Да не съм от. Да не съм от. Презентацията трябва да отидем. Чакай, дрехи. Дрехи за това парти. Костюм. А за това не пише. Окей. Къде ме е хубава компютър сега? Оф, има и upstairs, майко. Абстер ли са компютрите? Но тенки, с тебе неща да чати изобщо, брат. Къде са компютрите? Това са кенефи тука. А. Чай сега, това... Това е смотания компютър, нали? А, така. Прави бързо още на видео. Защото... Чай да говорим къде ще ти да направя видеото. По този начин разбирам кое къде е. А, его е. Най-големия компютър. О, добре. Сега. Въртифлёнка. За още двама мога да се таковам Get Dressed. Да не изтървяме вента. Само по-бърчко. По-бърчко смях. Ще изтървай вента, бе, хора. Аре, бе, какво става, бе? Спри го, бе. Как са дразни на тая игра понякога. Ще изтървя ивент, това е. Тебе бързо, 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 бързо. Го ивент. Май няма да изтърва. Макар че може и да е изтърва. Да се надявам, че няма да е изтърва. Добре, заминах. Окей, не го изтървах. Супер! Фу! Най-ганото видео се направих, но поне не изтървах евента. Което ще да е много голям проблем. Аре, ще говориш за Royal Ghost. Ще играем тая игра 100%. Щом презентацията е толкова... Но доста хора. Атос... Nicosoft ZBoss 360. Аз имам тази конзола, като се замисля. Имаме, да, имаме. The preview of the game are giving us a score of good. Score of good. Не е екселент, ама good пак ста. 24 октомври 10. След два дена излиза. Добре, целта ни от тук нататък да направим 100 000 пари и да се качим на небето. Значи яко видя, хора. Така го виждам аз. Яко видя. Докато не събера паричките. Колко експеримент ще ми даде? Охо. Номер едно ютубър на света. Диданката. 8 октомври. Кога стана 8 октомври? Order complete. Така.
Find your space expedition. Сто хиляди ми трябват. Шоу резултат. Публиш видео бързо. Отивай да спиш, брат. Добре, ще го завършим преди това. Това смотано видео с 33 точки. Това видео ще е уникално гадно просто. Няма да има по-гадно видео на този свят. Но какво да направим? Понякога се случват такива неща. Дан. Всъщност е това мога така го сваща, ще по-добре. И сега славяме. Така, така и fade to black. Proceed. Е, пак има нов рекорд едитинга, най-накрая. И това всичко за този епизод, хора. В следващия епизод продължавам да събирам яко пари. И се надявам да съберем поне половината от парите в следващия епизод. Главно ще съберем пари, ще гледам да се оженим за Кайла. И да снимам двама нови човека, които да работят за мен. Ако ви е харесал епизодът, пишете лайк бутона, споделете го с приятели, напишете в коментарите какво мислите за епизода и до следващия път. Ахой!